Така, значи, имам една идея. Брат ми е 7 клас и тази година имаше матури. Аз така харесвам да разрешавам Логически задачи, защото са ми интересни. и ми хрумна една много добра идея. Да се състезавам с него кой ще изкара по-добър резултат на първия модул, тъй като втория модул не съм сигурен, че мога да си сверя отговорите. Така че на първия модул, 1 час, взел си черен химикал, тетрадка и 1 час. Ето тук ни е матурата и започваме след 3, 2, 1. Добре, първа задача решихме. Втора. Майко, колко много се забавих тук. Добре, решихме втора задача. Време за трета. Ей, тези търждества как не ги харесвах. Добре. И четвърта задача решихме. Г. Ми се сича пето е Г. 4 по 25. Да, добре. Тоест колко са момичетата пише. Аз съм момчета. Колко процент са момичета в този клас? Тоест 4 по 7 е равно на 28%. Тоест Б. Колко време остана? 48 минути. Добре, видим с по-добре. Не съм сигурен какво точно трябва да правя в тази седмица задача, така че 8. Ама е на 7. На по-точка. Така, задача 9. В кутии са поставени 3 жълти, 2 зелени и 2 червени топчета. На случайен принцип. Това е вероятността да не е жълта. Еми имаш 7. 5 седми? Не, 4 седми. 4 седми. Това е елементарно. Според как си мисля, бе. 50-та задача. Някои от тези задачи формата им въобще не съм ги виждал. Значи в тежа точката О лежи на правата АЦ. И ОД е агоголяща. Б, ОД. Мярката на АОБ. Това е 63. Това е 63. 63, 126. 180 минус 126. 54, нали? Да. Точка. Добре, 13. Хикс плюс 20. Тоест имаме 3 хикс плюс 30 е равно на 180. Тоест 3 хикс е равно на 150. Хикс е равно на 50. Е 70. Б 70. Така. Колко? 36 минути. Добре сме, добре се движим бавно. Добре, това не е. Добре, най-вероятно от тук се почва да стават по-трудни задачите, което не е хубаво. Следващата задача. Супер. Следващата задача. Изгубителните. О, не. Супер. Добре, завършваме се назад. Какво сме написали? Явно геометричните задачи малко ме затрудняват, така че реших да се върна малко и да си препогледна първите задачи, дали съм ги решил като хората. И сега съм до 10, която нямам идея какво трябва точно да направя. Значи единственото нещо, което ми прави някаква логика в главата е Г. Защото А, нали са парите, дето има, минус 4 лева от двата шоколада, ето са, делено на 3, ма не знам защо е делено на 3. Така че това е нещо, което нещо ме бърка. Еми, ще го цъкнем Г, ще видим после. 144 трябва да е, нали? Сигурно.
Или пък който е 5 четвърти от своя съседа. Той е 5 четвърти. Ще го напиша 4-6, не знам. Мисля, малко съм опърнат с тази задача. Така, това съм описал и после геометричните данни задачи. Добре, не съм сигурен, че това сигурен съм, че не се прави така. Но 3 изглежда да е по-малък ъгъл от HC и AC и BC. Съответно, не съответно, а също така HC ми изглежда да е леко по-малък ъгъл от BC и AC. Което значи, по логиката в главата ми, че BC трябва да е по-голямо от 3 и 4. Тоест е 5 или 6. Съответно, тук е на научване, т.е. като не съм сигурен как точно да го реша. Да изглежда ми като 5. Ще пишем 5. Колко време остава? Едни къси 17 минути. Добре. Пак интересна логика. MD го виждате. И съпоставено с CM, изглежда CM, че е по-голямо от DM. MD или там DM, няма значение. Което значи, че е по-голямо от 2 см, т.е. изключваме 2 см. Т.е. 3, 4 или 6. Изглежда значително по-голямо от 2 см, така че бих казал, че може да е 4 или 6. Добре, може би не е 6, защото 6 е 3 пъти по-голямо, което тази отсечка не... Знам, че тук по-горе изписва, че не трябва да гледам чертежите, те не са начертани в мащаб и не са предназначени за директно измерване, но все пак изглежда като 3 или 4. И на мен ми изглежда повече като 4, така че ще заложа на 4. Успоредно А, Б, С, Д, Е, ой, тук тази глуповодяща нещо правиш, малко по-правиш. Значи логиката ми е, че ALD е колкото ADL, т.е. ADL е 65, съответно ADC е 130, което значи, че ABC е 130, което значи, че тези двете правят 260, което значи 360 минус 260, значи 100 и 100 разделено на 2 е 50. Той ще го пишем 50. И толкова се съмнявам, че ще мога да го сметна. 3 измерения на правоъгълен паралелепипед са 20 см, 300 мм и 5 см, т.е. 20 см, 3 см и 50 см. Обемът му в кубични дециметри е. Добре, ако знае формулата, сигурно ще да знам, но това ми пречи да пробвам. Обемът му трябва да е 303 000, в смисъл не може да е 33, нали? 30-60 по 5. Добре, значи логиката ми ще го сметна по този начин. 20 по 30 е 600 и 605 е 3000, така че го пишем буква Г. 3000 кубични сантиметра. А не, чакай, обемът му в кубични дециметри. Ето го бе. Значи то, ако е 3000 см, ще е 300 дециметра. Ето го, ето го. Добре. Добре, че го прочетох. Тоест 300, да, 300. Добре, значи не е Г, е В. Остава 10. Добре, чакай, мога да сметаме аз мога да сметна още малко, бе. Браво, бе. Така, добре, ако махна от 200 човека, тези 50, става 150. 150 минус 10к е 0. Би трябвало да е 0. Тоест 10к. Колко е? 10к е равно на 150. К е равно на 15. Поне така си мисля. Тоест по точка. К е равно на 15. Така, намерете отношенията на броя на анкетираните според избора им на сезон, както следва пролет, есен, лято и зима. Запишете отношенията като несъкратима дробно. Тоест имаме К, което е 15 за зима, ама трябва да се почне с пролет. 4 по 15, това е 60. Добре, след това есен 50. След това лято 75. И на 15 за накрая, нали? Да. Това прави 200, 110, 90, да, това прави. Добре, отношението какво е? Отношението е 15-1. Това е 1... Шо не съкратима дълга, брат? Това ще да е много полезно, ако не са. Колко време остава? 7 минути 40 секунди. Салва по точка. Добре, ако... С колко процента ще се увеличи? 200 минус 100%. 50... С 25%. Да, 25%. Добре.
тази задача решихме. Няма да видим 20 ще може да направим нещо по нея. Добре, много такова просто. Лицето на АБД. 40. В градусната мярка на БАД. 5, 10. Това е 90. Добре, това е 90. Това е 10. Това трябва да е 50. Добре, 15. 5. 75. 90. О! Значи... О, това е 15! Добре, това мисля, че трябва да ми е вярно. Откъде да знам? 60, 55. Хайде. Дължината на отсечката АБ. В 5, като го сложиш там... 6, 12. И мисля, че приключихме с теста. Имам 3 минути, да видя всички. Помня си. Имам първа задача, втора, 17, 19, 20... Добре. Еми, викам да спираме часовника и да си видим отговорите. Първи въпрос, А подточка. Фу! Е, така ли почвам? Как съм го сбъркал, бе, човек? Какво? Ти си шегуваш, че това е А подточка. Как? Бе, това... Епа, явно съм го сбъркал. Втора задача ми е вярна. Добре, тако. Трета задача ми е вярна. Четвърта задача ми е вярна. Пета задача също ми е вярна. Шеста задача ми е вярна. Седма задача... Фак! Какво съм сбъркал съм? Да, разбрахме добре. Седма задача. Е, как бе? Аз и се прецаках. Е, добре, явно е това. Хубаво. Продължаваме с осма задача. Окей, осма ми е вярна. Девета вярна. Десета вярна. Браво, бе. 11-та... Фак. Топа е... Аз си мислих, че едното или другото, топа се оказало третото. 12-та... Г. Браво. 13-та... Б. Браво. 14-та... Добре, мислих си, че съм малко по-добър по математика, явно не съм. Какво е това? Да, как съм го сбъркал това? Б. То е за външни. Аз нещо друго ли съм направил? Защото това е 7. Аз съм сметнал А, Б, цели. Защото това е 70, това е 100. Да, съм сметнал А, Б, С, а не външния ъгъл. Защото тогава ще е 100, да. Това си има грешка, да. Може да е верно, ама е грешно. Добре. 15-та. В. Браво. 16-та. Б. Супер. 17-та. А. Браво. 18-та. В. Как Б, бе? Бемът му в кубични дециметри. Ето го, бе. Аз може и да съм сбъркал формулата пък. Аз да си мисля, че е така, то да хижда най-близо до това. Няма значение. 19 задача. К е 15. Айде, не е добре. Б под точка 6, 5, 5, 1. Имам една точка, защото явно не съм направил целият отговор, не съм направил частичен отговор. Частичен си е частичен. Една точка си е една точка. Добре, 19 в 25%. Браво. И сега 20-та задача. Близо съм бил, но не баш.
Добре, В ми е вярна поне и другите са ми грешни. Добре, сега е време да преброим точките. Добре, явно от 65 точки, аз имам 42, което е доста добре. Като се има предвид, че аз съм завършил миналата година. И ще се върнем, когато на брат ми му излезат резултатите и не съм сигурен всъщност дали излизаха от първия модул или като цяло от двата модула, или просто ще го питам и ако той си спомни. Абе да. Така, Марта от бъдещето. В момента обработвам видеото и вчера излезнаха резултатите на брат ми и той е изкарал 52,5 точки на двата модула. Така че нямаме отличен победител фактически, защото аз не съм правил втория модул. Но аз бих казал, че все едно сме на работа. Няма значение кой е победил, важното е, че аз се забавлявах и се надявам и ти да си се забавлял, гледайки това видео. Както казах, надявам се видеото да ти е харесало и до следващия път.